Здравейте хора, Blood Ghost и днес ще направим един анбоксинг на това! Hand Spinner и ревю на това. Имам нов спинер и нови карти. Много съм щастлив. Ето, отварям го. И ето го и него. Моето спинерче. Тук се вижда нещо около... Знаете, малко съм болен. Не е точно болен, просто нещо ми има. Сега ще видите картите ми. На Clash Royale новите. Е сега. Така. Имам прилепи, Bats, Royal Giant. Че са мачкали. Третия Executioner вече. Пак Bats, втори. Мирар! Колко го търсех най-после. Giant Skeleton, супер. Royal Giant отново. Добре. Но това е свизата, ама. Giant и Барберени. И това е колекцията ми, новата, от днескашната, днешната, защото днес сега ги събрах тия. Сега един писал, че от 8 арена според него е най-случен, не Даниел Иванов, още един. И той ще спечели Royal Giant и Bats. Обаче първо да ми пише адреса му. Имам пред да ми пише нещо, да се опита да снима клипче, да ми каже къде живее, като го видя по най-бързия, аз ще се абонирам за него. И по най-бързия начин да го изтри, като го видя, ще му пише коментар, да прочете, да го изтри и да му пратя картите. Тук имам два трансформърса. Имам екшен фигурка на Optimus Prime от Transformers 3 тъмната страна на луната. Optimus Prime. Имам и мини Optimus Prime от G1, от Generation 1, само че няма крак. И тук ще го трансформираме. И това отпред го няма. Ето му го символа. Сега ще му видите хубаво лицето. Така фокусирам. Сега видите на Opti хубавото му лице. Как се вижда? О, аз съм красив. Не е така обче. Ребята. И в 9:01 има същия, само че червен. Ма това нещо не режи. Правда. Гледайте. О! Ей! Но не боля. Виждали са. Бях успяла, ама. Сега Даниел Иванов, като ми даде електровизърта. Сега Даниел Иванов, Дани, искам да ми пишеш кога евентуално да дойда на вашето село да взема картата. Да ми я дадеш. То сега... Сега. Нека се търси него интерес. Тъй, че Дани, пиши. Хора, аз бях Blood Ghost днес. Отново за преден път. И ще се с вас в следващото ми клипче. Чао, чао!